Тук е Радио Витоша. Началото бе словото. Говорете веднага, без да се притеснявате. Нашия телефон е 68 88 88, който не може да го запомни, да го запише. Много осмици е наши стица най-отпред. Вие слушате Радио Витоша на 97,6 FM стерео. Телефона звъни, не може да бъде. Я да видим кой е сега. Ето кой слуша Радио Витоша. Младите и високообразовани хора. Хората с бъдеще. Хората, които уважават себе си и искат да бъдат уважавани. Хората, които искат да са добре информирани. Хората, които умеят да се забавляват. Радио Витоша е първата българска радиостанция, асоциирана с европейско-американската мрежа на VOA Europe, над 400 града в цяла Европа.